И какво става, хора, ако искате да подкрепите мен и канала ми, може да го направите като цъкнете Shop Support Creator код Starboy Vevo, излиза тикчето и така ме подкрепите супер много, като си взимате нещо с V-Bucks. И да, приятно гледане. И какво става, хора, добре дошли във втория епизод на Fortnite. Днес сме с най-добрата ми приятелка от Варна, ще се опитаме да биеме в една игра. От вас знаете какво се иска, каквото се иска всеки път, да стискате палци, да пожелаете късмет и да ударите лайк бутона и subscribe бутона също. Благодариме на буса. И къде ще падаме? Съотборничке. Ти имаш ли квест някъде? Не, нямам. Еми, дай е там. Те в 4 са новите квести. 3 часа са. 3 ли бяха, да. 3 са. По лятното часово време. От утре май са вече в 4. От друга ден, пардон. Много падат хора с нас, нищо ще ги пребием. И нека да лутим. И те не малко хора. Нищо, сега ще ги пребием, ние сме добри сте. Да, аз не мога на целя. Ау. Но Ако пия да се ядям пицата. някой ма гърми от тука. Костенурката нинджа. Костенурката нинджа беше смазана. То също. И нямам хил. Нямам пица. Ама запухаха. Айде, падна. Браво. Няма, ще снам пицата. Още някой ма дъни. Откъде, през дървото ли бе, брат? Къде сте? Но тук има минита. Той единия ми носи бик. Чакай, минита. Да, знам. Викам да не почна да пише. Чак такива нубове не сме, нали, хора? Още се гърмят натам. Трябва да съберем някой патрон. Ела, къде си ще ти дам патрони? За райфъл само. Стига. Някаква кола идва. Не мисля, че има много. Взех тук един медкит. Има горе кола на хълма. Така. Къде е? Ау. На бяло е. Да. Дай, че не мога да се кача до него. Виде. Браво на Мария. Мария про на тази видеоигра. Като лъже. Тя ме е учила да играя. Шапък. Тук не... добре, а другия къде е мишка? Другата мишка. Друг не видял. Еми, това сам ли дойде с този шевролет? Явно. Ето, там се бият някъде, може. Има хора при мене. Чакай, идвам. Като се вече набял. Браво. И още се бият на сам. Вие хора не забравяйте да ми казвате други игри, които да играем. Mimsy 97, както е никнейма. Играем и Dead by Daylight. Там сме малко по-добри, така може да се каже. Особено... То днеска ще има нов сезон. Трябва да влезем. Ще влезем. Ама дали е почнал или по-късен час, не знам. Аз съм тук вече направих днеска 70 победи на битките. Да, те трябва да се правят. Аз не ги правя. Но си използвам монетките за дейли мисии, нали има. Тук са гърмат. Един е пукнал да му събереме патроните. Мерси. Малко битката ми е от другия края, макар и. Убих му приятелчето на тост. Не, там виждам някой. Да. Те ма ръшнаха. Чай, че кола е идва, бързи яростно тук, оле. Това беше от първата игра, хора, както видяхте. Някога ни връзват, някога не е так толкова. И да видим втората игра. Някой има бък с бъни. Може. Айде да скачаме. Вчера тук ми беше последната игра и разбира се ме смляха. Но сега да видим хора, може да е по-различно. Ако сте гледали предния епизод, знаете, че убих един и ме убиха мене. И така свърши видеото. Много има хора, да. Виждам един пред мен, двама, трима още. Зад мен един лети. Сега ще ни пребият и готово. Оп, един там падна. Заека! Здрасти, зайче! Той як скина. Искам... Оле, аз паднах при един тук. Чакай зайчето да не ме пребие. Мен ме пребиха вече.
Само мините намирам, ти оръжие няма. Това що падна долу, бе. Рип. Абе, какво ми играеш ръченица там, бе? Я не мога да го отеля! Патрони нямаш, къде? Той е нокнат. Айде да дойде Бъгс Бънито. С Бъгс Бънито ли съм, да? Бъгс Бъни! И що не спи бига? Дай да убия Бъгс Бънито първо. Ще дигаш. Той дига. Язай. Yeah, baby! Сори, Бъгс Бъни, много си сладък, ама не чак толкова умен. Абе, взе опита. Ти нямаш да ме купиш, бе. Какво правиш? Имаме, ще първо имаме. Оп, ето. Шлоп. Пица, взимам си. Ето вече да дигам, ето така се прави. Хора, ако не знаете, загражда се не като този тъп заек преди малко. А как вече му хвърлих бомбата до него, не знам, не мога да ви отговоря на този въпрос. Няма е бил на малко. Беше на... Ела на ти. Ти си на фул. Не, аз съм на фул, да. Беше на 80, защото гранатата като я метнах, 2 пъти го хитна и умря. Да намеря патрони. Искаш ли? Имам. Всякакви. Не бе, аз събирам. Да сям. Ама и зоната иди. Да, не там. Тук някъде имаше кит, ама къде беше кита? Няма кит, бе. Имаше тук долу. Една цяла кутия с пица. Давай нас. Той е на увеселителния парк. Твоя човек, не трябва да го биеш. Качваме ли се нагоре да го търсим? Дай малко патрони първо. Ти съм с 80 и 18 на помпата.